бата бране, здраво! Бата бране? Варяне? Здраво, живо! Здраво, бата бране! Я на лов бем, бата бране! Jel da vidiš? Една кола! Jel da vidiš, jel? Ja sam pečnik još! Ja като днес, не. Ja имате право си има, тай. Бата бране, чуй се невеста от много кучина има. Да видиш дали имаш председател способен или не способен. И палим аз да и фатам се. Сними бе, мат. Не. На видеоклип ќе пуштам. Јали ловджиите, јали го Дејан Плякич, јали го Туто Оливер, Чек Маријан Даскало, јали ловджиите. На лов! Ага. Това е Перо, това е Боби, това е Киерто. Лиса, така. Лиса, тя е главната. Това е Лора. Сибири, ще смучи. А тук тия са отепам това, тия дечки тук. Бран, ти ще кажеш за лово. Ама ние се споменаваме по бази, бе да тръгнем. Да, Много труд, нали, да се уложи, много труд.